И здравейте, гостели, и днес ще влизаме в тази къща. И това е Сашко. Той е дългучи там. Пътю Деня с неговия телефон. Те и влизаме. Или западна мечка от чест на плаща време. Ай, мъкни, бе. Ти ме дразниш. Западна легендари се. Давай. И се падна майна. Дай му че покая на скриншот. Обаче. Майна ми отвори. Айде да влим през тераса. Но не може да се отваря. Змия, брат, змия. Без змия. Без змия. Ще види змия на кула. Братче, о, брат, пръдна. Чакай, че ще го качваме. Карута. Да? Не знам. И да пусна. Чакай, тихо сега. Да се огледаме. Тъс тя много лесно не да се. Това е дървова. Ко дърво? Чакай. Тихо, Уф, че се стреснах. Аз не виждам кутия. От друга къща, от съседната. Виж, че вътре. Чакай. Не. Айде да влезем, бе. Ма съм влезал. Или... Ай, идиш ли? Ай. Лата го затвори вратата. Какво? Беше отворена вратата. Тъй след това влизах тук преди и тази врата беше отворена. Че може някой друг да е влизал. Боже, паси ме, хайде да излезем. Не, брат, чакай, бе. Айде, бе, пуснете. Дай да включим лампите. На какви лампи, бе? Чакай, няма тук. Тук е понеха. Чакай, бе. Отвори вратата, брат. Чакай, ще отворя аз. Ще разтворя майка ти. И да ги се телепортирах, не мога. Да ги се телепортирах, няма да вляза. Не, няма да вляза. Не. Няма да влезам, бе. Добре, май да повикнем малко. Айде да видим каруцата. Не. Айде да се божим. Бъде съм... Час. Айде, бе. Ама дай да не излизам, да повикнем. Ама къде ще обикалим тук, ти? Ще беше там, не? Да. Ами да не ходим там. Човек писа тако за царевица. Кой ще отсягат? Такива, от дома имам тако. Не, за замирари, бе. Не, чакай, Иво, ила, бе. Ила, ти тук да минем да видим. Абе, кой ще минава от там, бе? Аз знам те страха, бе. Ай. Брат, изтъпваме какви деца, такова надолу и... Уау, някаква машина има. Аз съм машина, бе. Виж, наистина има някаква машина. Това машина, бе, това не е машина, Ам ти кой? И даже за да приключвам това видео. Телефон на 15% не се излезе. Сигурен? Абе, давай, игра, карай. И ще направим продължение. Ау, ободох се на клечка. Някой друг ден. Да, сигурно до седмица ще го качим. Никак другата седмица. Ще качим продължението. Ама не се знаят дали ще идва. Ама и ще ида. И до скоро.